Ти добре дошъл първо в Благоевград. Ти винаги се чувствал добре тук. Обичаш македонците? Обичам много Богодобрости Краси Безински. Не само Краси, аз и Краси и Бойко Младенов. Страхотни спомени с тебе, отношението. Както и Марчин, който съм бил дете, да съм го гледал. Видяхте се долу, видях. И Бойко Филипов съм бил заедно в една група в Национална спортна академия. И Ивайло Киров ми е бил, и той Богодобрости, за съжаление, колко хора споменаваме, не са вече недоживите. Мики, въобще има много хубави спомени. Благоевград ми е бил много на сърцето и наистина се чувствам добре. Сега радва ли? Да, радва ли те сега тази инициатива тук, която вече за поредна година събира пълни залата? Всяка инициатива, която дава надежда на децата, всяка инициатива, която ражда перспективи в тяхното съзнание, е добре дошла. Не може да не ме радва и факта, че любовта към Лекси, голямата организация, която създава местния фен клуб. Вероятно всички деца не са от Левски. Най-нормално децата, които играят тук днес, да симпатизират отбора на Благоевград. Но това, което прави Левски генерално като кампания в цялата държава, е несравнимо. Да се дам на вълната мъжки отбор, края на месец се наближава. Имаме проблеми за лиценза на Левски? Ами, малко може да прозвучи грубо, но Левски никога няма да може да има проблем с това, защото има изключително вярна армия, която е обречена да го спасява. За наша радост обаче, от гледна точка на фенове да говоря, за наша радост вече вижда, освен че спасявайки отбора, той съществува, вече виждат и един нов облик на отбора. Тоест, награда за това те, които правят две години. Аз като гледам подкрепата на Панзбет, като гледам дори факта, че когато трябва и ти, Наско Сираковаете лични пари, си мисля, че едва ли ще има проблем в това отношение. Не би било коректно, но преди една седмица няма да цитирам имена, защото не е коректно. Но те ще разберат. Видях се с един от помощите на ЦСКА случайно и ми зададе въпроса как го правите. И аз казах, не го правим ние, това е просто любов. Ние не го правиме. Правят го хората, правят го феновете. Ако феновете на 31 януари 2019 година бяха шокирани от наистина изненадващо развиващите се събития от господин Бошков, и това ги обедини и ги прати всичките пред магазина, направи се невиждана по стандартите си кампания за спасението на Левски. Това е една еуфория. Когато това нещо се превърне в цикличност, в постоянство, това показва други неща. Показва наистина голяма любов и наистина ангажираност. И пак казвам, може би хората, ако един път, втори път, трети път спасат, правят го за Левски, но не получават това, което получават сега като удоволствие от играта, може би щяха да се ограничат. Ако питаш ме, най-голямата реклама направи Стойчо Младенов. Това, което той каза като думи, ами той Стойчо Младенов има двойник в баскетбола, сръбски треньор на Балкан Ботевград. Те реално погледнато правят всичко възможно. Не, ма ние не можем да се обесценяваме. Благодарим естествено на всяко грешно изказване. Но това, което обясни го Левски, добрия смисъл на думата е зараза. Левски е нещо различно, то функционира по различен начин. И е радващо, че може би, минавайки през този катарзис на нищото и възкъсването, е може би много по-силно, отколкото години наред милиони, които хората сега се чувстват по-щастливи. Хората знаят, че това, което виждат на терена, е продукт на тяхната любов, а не някой да е дал парите.